Добре. Тебе ли? Аре, храни, я ще ви снимам. Снимах я, тата. Добре, без нея може ли да мина? Иво, Мишо, ако искаш да излизаш първо единия, после другия крак. Така се вадат. Виж ли, брат, ти как прави? Първо единия, така. Точно така. Видя ли как се вади? Друг път да знаеш. И на плиткото става. Не в басейна, че некой ще... Аре, къде са? Къде хукнахте пак, бе? Диваци. Да, бе, нищо ти няма, айде. Айде, сядате да ядете.